Все пак има още. Да видим кой е тук. Дали не е наш Валю. Дано няма технически проблем. Опа, нещо се разклати камерата. Ето това вече е групетото. И тук просто от сега виждам Валю. Нищо. Нищо. Важното е, че е тук. Оп! Давай! Това е разликата! Абе, голямо е! 5 минути, бате! Давай, газ! Ти си! Ето го наш Валю! Браво! Тук вече не би трябвало да има повече.